Това е една много странна история, на която и аз нямам отговор. Ако пристигна при мен една жена, пристигна при мен с 2 часовника, погледнах, установих повредата. Нямаше повреда всъщност. Следващия ден дамата се върна, каза: млади господине, съжалявам, че ви притеснявам, но един часовник спря в 9 без 15. Интересното беше, че секундната стрелка беше все едно залепена за минутната. Отворих часовника, разгледах, видях, превъртях, но часовника беше спрял. Превъртях го, изчаках 9 без 15 да мине, мина без 15, без 10. Окей, всичко нормално. Предадох го, разделихме се по живо, по здраво. На следващия ден тя отново пристигна. Казва: аз ви притеснявам сигурно. Не, кажете какво има. Часовника спря отново 9 без 15. Не се занимавах повече. Извадих стрелката, защото всичко е окей, няма логика, няма причина. Взех чисто нов от същия часовник. Сложих новия секундарник, излезах навън, дадох го на жената. Тя каза: знаете ли, млади момко, докато седях, се върнах назад в времето. Този часовник беше на мъжа. Той почина 9 без 15. Часовникът беше на ръката му, на вид, и беше спрял. За някои неща той никога няма да намери отговор, колкото и да се рови из времето. Ангел Тодоров отваря часовникарско ателие, без никога да е поправил часовник. Бил е актьор, каскадьор, пловец, управител на градска баня, електромашинист, зидар, асансьорен монтьор, бояджия. Участвал е дори в строежа на 6-ти реактор на АЕЦ Козлодуй. В занаята за него няма тайни. Ако един клиент е положителен, просто е усмихнат, гледа ремонта, работата по часовника върви блестящо. Ако носи в себе си някакъв негатив, мрачен е, избухлив такъв, кара се нещо, вика, не спори работа. Неговите часовници не мерят прозата. Тук няма политика, партии, предизборни страсти. В запчатите колела има само изкуство, казва Ангел. Сигурно, защото едно време майсторите часовникари са влагали душата си. В началото е била една стрелка. Колко ви е часа? 2 без нещо. 2 без нещо. Вече 1680 година БГ слага втора стрелка. Тогава вече и механизма става друг. Променя се механизма. 1715 слагаме секундарник. След това слагаме централен секундарник. След това идва хронометъра, хронографа. След това идва електрониката. След това идват десетите, стотните, хилядните. Кому са нужни? Когато много бързаме, според мен, може да пропуснем някоя гара, някоя спирка. А там на тази спирка, на тази гара, може да е нашата любима, може да е нашия приятел. Много неща може да бъдат. Тоест, няма логика да бързаме. Ангел вярва, че реставрирайки един часовник, той го възражда. Убеден е, че механичният часовник пулсира така, както пулсира човешкото сърце. Има 3 неща, на които се прави графика. Значи на Земята, която пулсира. Тя пулсира. Прави се сейзмографика. Има едни разхождащи се хомо сапиенсчета по нея, на които се прави електрокардиограма, графика. И има едни неща, които носим на ръцете, в джоба, на врата, висят на стената, горе са в кулата на църквата, които се казват часовници, на които се прави вибрографика. Тоест, за да видим как върви този часовник, дали изостава, дали... И ако ги погледнем и ги сложим една до друга, ще видим 3 неща, едно триединство. Планета, човек, часовник. Време. Всичко е време. Той може да върне времето назад, но го прави рядко, само за да се възхити на старите майстори. Не гледа в миналото, интересува го само настоящето. Но никога няма да забрави как е спасил от удавяне 5 живота. Аз съм виждал баща
как се кача с дрехите да вади дъщеря си, без да знае да плува. Се наложи да вади и двамата. Ето живота мига много е сложно. Но другото, което ме потреси, че когато вадех майка и дъщеря, имаше здравеняк. Ама като казвам здравеняк, аз го помолих да ми помогне, той каза, аз не съм с тях. Спомня си още, че като млад е писал стихове. Не искаме така да бъде. И хората да бъдат други. А не отдавайки значение огромно, те с хартии. Да губят себе си и свободата. Защото в този свят голям ценим и много мъничката дума свобода. Дори безпукната пара. Така. Не я харесва, но живее в дигиталната ера, където закуската е бърза, кафето късо, а любовта кратка. За Ангел всичко е време, а свободата е смисълът му. Времето на часовника е в часовника. Вътре. Ние виждаме само циферблата и стрелките. Проблема, нашия проблем е вътре в нас. Вътре. Когато се обърнем към нас, вътре да видим какво трябва да ремонтираме, тогава вече може да се обърнем и навън.